Здравейте! Днес ще ви покажа едно друго нещо, което се нарича мещул. В Inkscape няма такова нещо като мещул, но то съществува, обаче е скрито. И как можем да го направим? Сега ще отидем на един полезен линк, където го намерих. Така, сега ще ви го покажа къде е. Намира се в askubuntu.com наклона на черта questions 578825 наклона на черта gradient-mesh-in-inkscape. Значи, ако искате да го видите по-ясно този сайт, сега ще ви го изпиша. Сега ще видим къде ще го напишем. Пишем следното маус път. Така. Ето го. Тук сега ще увелича, тоест няма да го увеличавам, просто ще направя ето така. Ще се надявам да го видите по-лесно. Няма как, няма плюс, няма минус. Няма плюс, няма минус. Ето тук документ. Tab size. Я. Не, няма. Select font. Да, има. Ето го. Ето това е връзката. Ето сега ще направя бяла. Ето това е връзката към Inkscape. Как да го инсталирате, ако сте на Ubuntu. Така. И още нещо, което не искам да пропускам, е да видим тук какво пише. Click on the line in the shortcut column and choose your accelerator key combination. I use Ctrl-Alt-M. Ето той е използвал тази команда. Как става това? Отиваме на меню Edit Preferences. Ето тук. Натискам Behavior. Тук това има. Няма го Input, Output има. Тук има Tools. И той има много неща. Ето тук AutoSave. Отвори Clipart. Система. Само да видя къде беше това. Има Windows, Grid, Keyboard, Shortcuts. Ето го, Context. Значи аз го намерих. И аз тук, както те го обясниха, така го направих по тяхно обяснение. Защото ако штракнете така, по-добре не штракайте. Запомнете как да го създадете. Ctrl плюс Alt плюс M. След това затваряте това. Да изчертаем едно квадратче. Ето го. И след това обръщаме обекта в пътечка. Сменяме цвета за по-добро виждане. Може и по-тъмно да е. Ето такова. След това, ако като не го виждам тук този нещо, аз не го виждам тук, но като натиснете ето тази команда. Сега ще го превърна в латиница. Натискате това. Ето това е командата, която трябва да натиснете. Като натиснете тук и натискате Ctrl-Alt-M, появява се.
И като се появи този инструмент, се появява ето това. Create Mesh Gradient. И тук, примерно, вместо 10, може да го направите 3 на 3. Ето го, с клавиша Tab мести. Ето го. Да го направим 3 на 3. Ето го. 3 на 3 е по-малко. Така. Какво може да направим? Като штракнем ето тук. Тук можете, ето вижте какво правим. И сега пак тук. След това тук. Тук може по-светло да кажем, е такова. Ето такова или пак подобно някакво. След това идвате тук. Може да сменяте жълто да направим. Тук може да бъде вместо този цвят да бъде зелено. Ето го. А тук може да стане червено. Ето, вижте, това са цветовете. И тук си остава розово. След това можете ето тук. Това е както в CorelDRAW и в Illustrator го има. Правим ето това. Или може ето такова зелено. След това можете да разместите там цветовете. Например, ето такова. И след това пак по същия начин ги правим подобни. И пак тук по същия начин е така. След това може да направите жълто да бъде. Ето тук мърдате. И тук става жълто. Ето такова жълто. След това идвате тук. Правите нещо подобно. Ето такова. И вече имате ето това. Като го штракнете, вече имате това. Ето това е Mesh Tool. Благодаря за вниманието. Вече ще бъда по-кратък, защото говорът се губи. Запомнете клавишната комбинация. Ще обясня тук за какво става дума. Ето го, това е Mesh Tool. Като го видите за какво става дума, то понеже тук го няма, не се показва. И затова го изписвам ето тук. Благодаря за вниманието. Бъдете живи и здрави и до скоро!